Здравей! Искам да ти разкажа за своето училище Професионална гимназия по селско стопанство Царица Йоана. Красиво е! Обичам го! Намира се в Пазарджик. Моето училище е на повече от век. Разположено е в красив парк и има лозов масив, биоградина, животновъдни ферми, конна база, учебно-опитно земеделско стопанство, полигон за машините, работилници. Тук е единствената паралелка ветеринарен техник за Пловдивска и Пазарджишка област, разнообразна професия с бъдеще и много перспективи, преподаване в съвременно оборудвани кабинети и операционни зали. Професията фризьор се практикува в реални салони в Пазарджик. В гимназията можеш да придобиеш категориите Б, С, ТКТ, ТВК, ТВК-Z. Тук получаваш стипендии и награди. Гарантирано и с грижа. Ела при нас! Ще бъдем заедно и в делници, и в празници. За нас важен си ти. Вече знаеш и мястото. Професионална гимназия по селско стопанство Царица Йоана, Пазарджик.